чуе. Знам как да станем богати. Има една страшна далавера. Аз не искам да стана престъпник. Ти ме престъпник ли ме наричаш, бе, смотлио? Ти нов ли си? Не съм те виждала. Да си краде очаква е грях. Какъв край, бе? Кой ти ги разпра тия работи? Баба ми. Откраднаха й. Гати. Аре си да правим игрална зала. Това е игрална зала, да си играеш парите в нея. Тези са достатъчни да си откриете собствена банка. Пичуе! Велико! Събличайте си. Какво? Мисля, че си скрият 2 лева в задника ли? А ти от ли си, бе, да вкараш тази цинка при парите? Само за тази ножа тук няма да намерят. Винаги съм искал да ти кажа нещо. Знам. Ще ти се стъжни, обещавам! Не правиш глупости! Що банката по-голяма далавера от кражбата, бе?